Синси моя там. Сейчас ты не убрал, нас тут шума правильно. А здесь как? Не, отварное покрыло или стелитель. Сейчас по-моему направим как паркет. Потребам Не, Дигмара, смысл вопрос, что пласт у тебя не захотели помочь. Не, человек, развались в школу. Не за что, направишь скат. Здесь смысл больше просто, когда ты направишь пласт дорогой, здесь продолжится случаю. Не, все, хорошо. Ариве, да. А вы сам кирко? Островел, да. Чё, Кастон, тебя дала? Вижу, обед направо, А, да. Трябва че още чува. Нали, аз прочу да му. Сега ще правя долу за още такъв камък. Ама къщата вече почва да придобява такова. Само че не мога да разбера от колко време стига. Виж. Как? Да, че следва и до половина. 2 минути. Не, сюда до половина. До 15, до 10. Не спирам. Еще да окажем получаса тут. Теля? Да. Ти не знаю дали толкова. Така събираме информация. Ама... Трябва една стълба. Имаш ли една стълба за всеки мандат? Може да види как да се помалям там. Аз няма. Добре, ще бъде такова и ще направим. Пачечката ще направя трапдор. Чуя? Чай. Тук ще направя трапдор. Да знаеш. И махничка. Чай, виж почекай, стигнал. За тук ще бъде трапдор, да знаеш. Трябва да ме подиг магазин. Се прави с трапдор. Аха, два трапдора. Вече не трябва. Аз не правя да почти случи. Не верим, че трябва първо. Знам дали това нещо ще изкареш. Да, ще направим да се някой ждуи. Набиха. Така че? Всъщност трябва трапдора да е от тази страна. Да, и дошла. И така. Вече между другото е всичко, което може да се засия от джугбата. Сега от джилян и още каква е, да? Добре, да. И какава, да. Бройката е 22. Това е начало. Имам и още 30. Имам и още един. 12 дина. Излиза, не странно. И доставам за следващия епизод на Майнкрафт да го правя този лак, защото иначе наистина ще е зле. Как да се пробвам? Да, аз също взиха колкото чека да такова, че е едно и също. Сейчас чудо, что сидят. Откуда зараблял? И Господь, если это функция, то очень много. Тренируешь что доста. За Къщата почва да става голяма. Става различника. Утре. Все. Готов ли си? Събрали кадър? Защото след около 5 минути най-вероятно ще трябва да готов. Е, съобщам какво ми е. Се връщам.
С катимо. Между другото, можете да пишете за коментар как някоя игра, повтарям, мултиплеер, която ви харесва или която не искате да играем. И ние рандом ще изберем някоя. И може би другия път ще играем на нея. Или лига игра. Може и се изпължда да играем. Малко не бъде чеш. Без палец. Вижте колко голяма стия посетете. Толкова стия да е голяма. Толкова? Да. Добре. Толкова значи е това. А също сега, ако да не разочароваме хората, които няма да гледат, ще таковаме. Ще направим къща и тогава ще спира на клипа. Съгласен ли си? Това ще дама. Дай обаче и на мен една част да строя. Чуда? Аз не съм още 20 виж кой ще. Добре, те че сам ще го направя. Ето това. Дам ти. Не, карай да става. Това е пълна. Ще да фармя камък. Ти имаш кирка. Тук ми ще да се правя. И отивай такова, измай такова. Какво е този камък? То си андезит. Взимай и добьот. Тук има равина е. Не, че не ми заблязах преди малко, добре да си призная да ми заблязах. Има равина. Добре. Така. Айрон. Отсам го видях. Искам жито. И сега това такова. Добре. Ето айрон. Сега ще правя печка. Какъв беше атизит ли каза? Да. Вчера сега само ще намеря кол. Аз имам 11 половина. Аз набирах в земята. Значи така. И вече имам 67 против така. Много добра работа станах в земята. Трябва да се гледам да показвам за убийчето. Аз ще ми стигни. Да направим мълчето. Да можем някакво. Вау, набирах 20 айрон. Има няма 20. Сега 20, мисля 20, тия 20. Бăi, 20, още. Бăi, бати късмета, човек, направо айрон много набирах. Колко айрон имаш? 25 вече, чи повече. Това добре вече, можеш да направим вече, кит, да работи. Тука. Лично ще се върна малко назад и да видим. Бати глича. Чупя го, дава ми още едно, чупя го, още. Чупя го, дава ми едно. След това пак се регенерира. Да. И дава още, и го чупя и дава още едно мене. Ето го това тизит ли как се върча. И че между другото намерим диаманти. Ще събера и от този червения камък. Се казваше, забравих джилдо, ако ми се лъжи казваш. Що сървър даваш ли начало пари? Какво? Да, 300. Обаче, тъй като сме мъже, не сме пусис, тъй като сме менис, ще си извън нещата сами, смисъл, няма купуваме работа чопа. Само че да купуваме чопа. Само малко. То дали ще има шоп? Само че да купуваме. Би трябва да има. Що има пари, няма смисъл да няма шоп. Между другото, въгленици забелязваш ли, че са по-лъскави? Кое? Въгленици са по-лъскави. Да, има дървица. Оби дървицата ще има върна. Добре, че сега. Цвета пътна. Аз съм в WhatsApp. Добре, ти вкъща, защото аз тук се сета. Ето. Да, цяло. Моля, е по-бързо. Чая, разглеждам WhatsApp. Ще намерих мега новото айрон, тук има още айрон. По-бързо. Защото много нравится.
Чакаме. Беше смисъл. Какво вкаш? Окей. Служи Добре. го. Не знам, взех експото. Скидки. Знаеш Ама- какво да направя? Ще взема кирки. Ще направя една кирка. Да. Айде. Аде ще взе си направя. Едната Вече ще... си направиш. А? Вече направиш ли ама няма тук? Две си направя. Дие, в смисъл остава... Не ме болят се, не ме би. Обаче остава ли айрон, в смисъл ти пак можеш да го използваш. Искам две само заради това. Ето го това. Три. Искам две, за да... Кажи ми. Не просто ти да нямаш кирка. Не бе, искам се. В смисъл... Казвам какво аз ми не става? вече. Искам да мога да чупя повече. От сега сляза долу. Бак. Беше па се качила. Не, пак забравя. Къде е глупка? Сега трябва да се брам камъни. Човешко, знаеш. Така. Лайк не можем да знаеш. Аз събирам такъв, беше събере такъв камък, който ми трябва да почета. 4. Аз ще взема и от червения, защото е много готин за покрив. Ако... Не дам от неща. Опа, иди. Човек кеф ма кирката, някъде ма кефи кирка, която хитва направо камъните. Само един клип правиш въдишката и той чупи директно камъка. Обаче това в нидър е много набутващо. А малко по-нататък да им покажем дето... Цъкаш? Да, не да. А? Правим по-нататък пъти да пъжим за камъни да разбак. Да. Всъщност, може. Ще не остане. Аз искам да видим с покажа тук решение за някакво. Нещо къщо тъсно. Имам 41 актизити, как се върча. Мисля да го събера в стакове. Под стакове имам при 2 баксо. Да се събера повече. Без това клипа се пак трябва да слуша. Защото идея си нямам колко е голям вече. Пойдем в щета нещо. А виждам тук. Аз скажем така, иди ти ли това го чупите? Това е сминичка. Какво викаш? Викам, ти ли чупиш сминичка така? Да, не може да бъде. Аз Трябва да кирка обърни към медиа мовчане. Те също не е слушал. Сега отивам да търся от този акаунт. Тема. Откривам къщата. И този дето си прави къщата. А тук е нещо, аз съм казал под него. Да, аз и победила. Малко контакт имаше как аз седя. Да, и тук. Аз съм много. Видя камък ми някакъв на тук. Къде е камък това? Не знам колко е. 23. Антизит ли, нали? Така се казва. Честно. Андезит. Андезит. Чакай. Андезит. Има един друг дяма, той има тук на лома. Той е готин. Деля? Да. Вижда. Готин. Дели дала нещо. И въздух има Ще дяма. отпуши по-точно. Същата работа. Сега се дай запуша. Още един. Обаче да не върви с айрома. Вие да вървиш така и с диамантите. Исус, това е равин, няма към да няма диаманти. Ето да кажи да чуя. Така. Имам
Так, Вы искали сову стакну, что спрашивали. я проботил такой. Проботил. Сейчас я повестил. Колерам. Добре, то ще вида кава искам да си го стакна. Аз съм 36. Хубаво се дори един стак. Аз събрах нещо. Аз от другия камък имам. Бая. Добре, вече можеш да летиш къщата. Този път обаче да ги забравя да се всека. А? Аз съм това къща. Пратя ти стъпа. Къде? Ето, чай сега да го обработя. Напиши малко. Чакай малко. Напиши. Не, не ме буташ, падна с чекчайта ми. Нема цел, махача там. Стали, що път сука драгше? Окей, айде да го взимаш. Имам стак и 12. Тук съм. Да, Не си спри. Чай, аз ще какво да правиш? Не, спри. ето. Ето. Аз ще какво да правиш? Вижкаш. Там прави като правиш. Намери малко камък, вижка. Не камък. Стак не ти ли стига? 29 айрон за изпекол. Дали да направя сет или да? Съм взел. Още не. 4. Ще остане ли? Какво? Ще остане ли? Кое? От камъка или ще стигне ли? Що? А, ти е прозорце? Да. Имаш ли червения камък?